Феновете на домакините се погрижиха за това атмосферата да бъде толкова впечатляваща, колкото и трибуната в днешната среща. Кристиян Томов, Видол Семейнски застава на десния бек, Тодор Павлов, Хорхе Сигура и Ангел Лясков са в офанзивната част на столичани ще действат Борислав Рупанов, Клери Сербер и Галин Иванов. Без Асен Чандъров, който е наказан за третия си червен картон от началото на сезона. Той е на трибуните днес и ще наблюдава срещата. 3 са промените, които прави Николай Митов в сравнение с равенството 2-2 с Ботев Враца преди седмица на стадион Локомотив, но в квартал Надежда в София. Начало на срещата септември започва от центъра, двубой от 21-я кръг на ФБ Лига. А както стана въпрос малко по-рано, матча с Черно море. Много хитро подаване за Ивайло Иванов. Той центрира в наказателното поле. Тодор Павлов обаче не успя да овладее. Все пак Лясков с центриране. Там скочи най-високо футболист на Локомотив Пловдив. Игра с глава Хуан Перея. Смърфовете от атмосферата по трибуните започват много вихрено пред противниковата врата. Създадоха веднага много изгодна ситуация. Но едно е сигурно, селекцията в Локомотив Пловдив към този етап е далеч от приключила. Възможност за домакините, още един удар с глава, този път Жулиен Лами. Феновете усетиха, че може да бъде създадено нещо интересно. Топката бе загубена. Сега обаче не е така. Удар към вратата на Жулиен Лами. В страни от нея не остана доволен Парвис Омарбаев. Може да бъде повторена. Но има още много време до края на този двубой. Удар към вратата и може би те самите си сбъркаха. Още едно странично хвърляне и това вече е края на първото полувреме. Не чак толкова интересни действия, особено в последните няколко минути между Локомотив Пловдив и Септември, без попадения през първата част. Тях двамата, съответно Хуан Перея на върха на атаката, за да може Жулиен Лами и Владимир Медвед да подновят. Септември тръгва в предни позиции чрез Клери Сербер. Галин Иванов много добре се освободи от Тодор Павлов. Шанс за Септември. Това ще бъде 1-0 за гостите, но е вдигнат флага. Борислав Рупанов се радва, но към този момент гол все още няма. Докато гледаме добрата комбинация, грешката на Тодор Павлов, който вече има жълт картон, не можа да бъде по-агресивен точно поради тази причина срещу Галин Иванов. Той пък се възползва от това, но дали от всичко ще има реакция? По-скоро засада, така че още известно време бе загубено и по време на този ъглов удар. Ето го все пак центрирането, отбита топка от Тодор Павлов, получи шанс за удар в последствие и Хуан Перея отклони. Рисково връщане от Ангел Лясков. Това е възможно за Борислав Рупанов. Падна и Томов. След това Лясков извърши нарушение, което означава, че това е дуспа. Дали за Ангел Лясков ще има по-сериозно наказание, предстои да разберем. Да, червен картон за футболиста на Локомотив Пловдив. Наясно бе с това, което ще се случва. Още тук с това връщане към Кристиян Томов. Томов задържа топката между краката си, след като влезе срещу... Трудно можеше да се търси нещо друго, освен червен картон и дуспа в тази ситуация. Рупанов, удар на Рупанов, много технично и Септември повежда. Вече в 60-та минута ще бъде записан този гол. 1-0 за Септември срещу Локомотив Пловдив. Септември, откакто премина под наем от отбора на Левски, Ефе Али изглежда, че ще влезе в игра на мястото на Владимир Медвед. Продължава с вярната си служба в Локомотив Пловдив. Чухме го преди началото на двубоя. А сега възможност за домакините да изравнят резултата. Удар към вратата. Този път изключително важна намеса на Валентайн. Това, което успях и аз лично да засека по нашия часовник. 5 минути игрово време трябваше да се доиграе.
Все пак възможност за Септември, удар към вратата и спасяване на Кристиян Томов. Мой Пара пропусна да донесе и да узакони победата на столичани в тази ситуация. От доста по-неудобна позиция шутира Мой Пара в сравнение с една ситуация от средата на второто полувреме. Мани сега с шут. Тук Кристиян Томов в първи момент. Крумовград съперник на Септември за Локомотив Пловдив, пък предстои локомотивско дерби с съимениците от София. Още една победа за Николай Митов, след като бяха победени Левски, ЦСКА Ботев Пловдив, сега и Локомотив Пловдив.